Здравейте хора, и днес имаме напитката хак на Крис от Криската продукция. А сега внимание, защото моментът най-накрая настъпи и вече мога да обявя големият проект, над който работя в последните месеци. Този проект носи името Хак. С помощта на екипът ми от Hack Drinks и моят добър приятел Иво успяхме да създадем не една, не две, а цели 3 уникални хидратиращи напитки с 3 неповторими вкуса. С черно-червена напитка Sweet Splash с вкус на тути фрути и гуава. GameHack напитката е с добавени витамини и аминокиселини, за да подпомогнат възстановяването на тялото при интензивни тренировки, било то на игрището или след дълги гейминг сесии. И на всичкото отгоре има сейф капачка, от която не може да потече на готината ви гейминг периферия. И да не забравяме уникално вкусна и хидратираща. И ще я пробваме. Тази е една от неговите напитки без никакви, така се казва поне, никакви захари и е такава витаминна, нали, такова точно за спортяги. Нищо не мога да кажа дали е хубава. Има няколко, 3 са. Реших тази да пробвам. Кажете, ако искате някой път да пробвам други. Малко са скъпички. Те не са много скъпи, но за човек, който няма почти пари и не ходи в центъра, са си доста ненамерими, защото аз не ходя много в центъра и нямам много как да замеря. И другото, не винаги имам време да си взимам такива неща, но днес ще я пробваме. Така, как се отваря, бе? Не. Хопа. И не тече. Колкото и да стискаш, не тече. Това е добре, защото има такива водички, дето са така такова и ти само направиш шуп и то тече и прави мазъл. Вкуса нямам идея какъв е. Йоу, това е уникално. Това е много приятно, бе. Не мога определя какво е, но е много приятно. И изненадан съм. Ще отпия пак, ма не мога да ти кажа. Някакво мега странно е. Абе, 3 пъти ли трябва да такова, че да видя какво е, бе? Вкусът ми е познат. Но уникално не усещам тая захарност, която като пиеш и първо по зъбите става такова едно захарно и не благодаря. Ракът не усещам много сладост, което ме кара да ексна по-бързо, отколкото бих екснал примерно нещо на капи или студен чай. Много е приятно. А препоръчвам тая напитка, не е лоша, ще ви хареса. Никъде не ми е плащал, това е ясно, но въпреки това мога да й кажа 10/10. Аз продължавам да си я пия и чао от мен и до скоро!